Защо е толкова трудно преминаването през процес по инвитро? В практиката си като психолог много често се срещам с жени, които преминават през инвитро процедури. И мога да кажа, че това е едно изключително трудно емоционално предизвикателство. Емоциите, съпътстващи този процес, са много и различни и много интензивни. Страх, тревожност, тъга, гняв, разочарование, безсилие и безпомощност, а понякога дори и отчаяние. Процесът е непредвидим и гаранция в него няма. Никой не знае в кой момент ще има успех и ще има ли успех. Никоя жена не е подготвена емоционално за този процес, а интензитетът на емоциите често пъти е голям. Непредвидимостта на процеса, усилията и ресурсите, които той изисква, могат да доведат до едно много голямо емоционално напрежение. Ресурсът, който се влага, е времеви, финансов и емоционален. Планирането е трудно. Често пъти се стига до там да се отменят отпуски и почивки, излизанията с приятели, удоволствията и хобитата да отиват на заден план. Да се информираш за процеса и добрите практики също е трудно. Морето от информация в интернет и социалните мрежи е огромно. А често пъти, за съжаление, информацията не е достоверна. В желанието си да постигнат успех, много пъти жените са готови на всичко, дават всичко по силите си, но това често пъти идва на една висока цена. Живота на жената започва да се променя на всички нива. Отношенията в двойката се променят, личното време, понякога кариерата. За съжаление, много жени не чувстват спокойствие на работното място да говорят на тази тема. Често пъти техните вътрешни емоционални преживявания остават скрити. А истината е, че колкото по-дълго продължава този процес, толкова по-голяма е нуждата от подкрепа от всички страни. Но често пъти жените се чувстват сами в своите вътрешни преживявания. Защо това е така? Защото все още, за съжаление, темата продължава да бъде табу. Все още не говорим достатъчно по нея. Много хора не са информирани на темата, не я разбират или я подценяват. Това кара жените да се капсулират, да се изолират в своя вътрешен свят. Затова е важно да говорим. Защото истината е, че всяка една жена в този процес има нужда от огромна подкрепа. Изискването в този процес е голямо. Да съхраниш себе си психически, докато гаранция за успех няма, а натискът отвън е голям. Често пъти жените получават въпроси отвън като: кога ще ни зарадват? Има ли новини? Докъде стигнахте? Всичко това води до още повече напрежение в една вече сложна ситуация. Често пъти жените интерпретират неуспеха в този процес като личен провал. Започват да си задават въпроси като: аз ли някъде греша? Кое не правя добре? В мен ли нещо не е наред? Но колко всъщност е в полето на контрол на една жена в този процес по забременяване? Много малко всъщност зависи от нея, а натискът отвън често пъти е голям. Това кара жените да се затварят в себе си и да се чувстват сами. Затова към всяка една жена в този процес: не си сама. А към всички останали: бъдете подкрепящи. Понякога именно вашата подкрепа ще се окаже от ключово значение.